Ars Motors Варна работи официално от понеделник до петък. От 9 часа до 6 часа може да заповядате при нас. Може да си запазите час през нашия телефонен номер, може да ни пишете в Instagram, в Facebook, в TikTok, няма никакво значение. Просто трябва да си запишете час. Ние можем да ви помогнем с смяната на масло и филтри, като ние препоръчваме. Винаги го смените на 10 000 км. Неща от сорта на ама те в дилърството ми казаха 20-25 000 км не вършат работа. С прахта, която има във въздуха, с гадните горива, с които караме, 10 000 км е задължително и ще си удължите живота на двигателя многократно. Освен тази прекрасна вана, която е за почистване на части, имаме и други машини, и други инструменти. Имаме две климатични машини. Защо две? Едната е за новия фараон, другата е за стария фараон. Тоест можем да отговорим и на по-нови автомобили, и на по-стари автомобили. Не е проблем и да направим професионална диагностика на вашия автомобил. Можем да помогнем с ремонт по ходовата част, по спирачките, можем да ви закупим гуми, да ги сменим, да направим реглаж. Много неща можем да направим. Всичките услуги, които предлагаме в София, вече може да ги намерите и във Варна. От понеделник до петък, от 9 часа сутринта до 6 часа вечерта. Включително предлагаме и автоасистенс. Ако сте супер заети, услугата, която ни направи популярни в София и има и във Варна. Можем да дойдем, да вземем вашия автомобил, да го докараме до нашия сервис, да свършим каквото има нужда по него, след което да ви го върнем изцяло готов. Ars Motor Service Варна ви очаква.